Rain iDial е програматор за автоматично поливане, който се монтира на открито под навес, беседка или друго защитено място в градината. Управлява 4, 6, 8 или цели 12 зони в зависимост от модела. Захранва се на ток, разполага с 4 програми на работа. Свързва се с датчик за дъжд, съвместим е с Wi-Fi устройство за дистанционно спиране, пускане или пауза на поливането. Има екран с защитен капак и може да стартира помпа при добавяне на реле. Нека видим как се настройва. Започвате с захранването. Отваряте капачето на програматора и свързвате кабелите за захранване към клемата. Добавяте две стандартни батерии 2А. Те служат за пазене на паметта. Завъртате бутона до Set. На дисплея се появява настройка на текущия час и ден от седмицата. С бутоните плюс и минус настройвате час, минути и дата и потвърждавате с Enter. Програматорът разполага с 4 отделни програми, маркирани в различен цвят. Завъртате бутона веднъж надясно след маркировката Set. Влизате в първата програма, маркирана в бяло. С плюс и минус задавате времето на стартиране на поливките и потвърждавате с Enter. Завъртате бутона още веднъж надясно и настройвате продължителност на поливане за всяка зона. На дисплея е обозначена зоната, която настройвате. С плюс и минус задавате времето на стартиране на поливките. Потвърждавате с Enter и преминавате към следващата зона. Завъртате бутона още веднъж в третата позиция на избраната програма. С Enter се придвижвате през дните от седмицата. С плюс добавяте, а с минус премахвате ден от календара. Когато сте приключили с настройките, върнете бутона на Auto. Ако искате само едно стартово време, настройте програма А и завъртете бутона на позиция Auto. Натиснете бутона Manual и програматорът ще пусне всеки кръг по 3 минути. Ако желаете да пуснете всеки кръг по-отделно с индивидуално време за работа, първо с бутона плюс преминавате към настройване на първа зона с желаното от вас време. С Enter преминавате към следващите зони. Накрая програматорът индикира, че поливането започва. Спирате ръчното поливане принудително, като завъртате бутона на Off. Натиснете бутона Budget. На екрана се появява индикация за 100%. Можете да намалите времето за поливане до 10%. При по-сухи периоди избирате стойност в интервал до 200%. Това повишава времето за поливане. Настройката е приложима за всички зони и програми едновременно. Завъртате бутона в позиция Off.